чари, завеста дошла до нас, младенецът, цар небесен, ще възпея с вас. Грей на Витлеемската звезда, тя пътят ни до Бога сия. Вървете, хора, да се поклоним, главите си пред Бога да склоним. Бог с любов ни дари, като себе си ни сътвори. От сърце да се обичаме и на Него да приличаме. И колко сълзи проля, скръпта раздра сърцето ти, но волята на Отца избра и взе товарът ни. Бог да благослови. Ангел се яви и рече, Бог ни праща ценен дар, тясва бедничко детенце на света Спасител цар. Бог ни учи на любов, трябва ти да си готов да положим свята душа от любов към ближните. Смъртта ще мъжи и ни избави, от веригите страши се скърта. Бората и беден, без люлка дори. Едно скъпо бебе спокойно си спи. Звездите блещукат в сияйната нощ. Исус спи в ясла, легло от сено.
Свето Рождество Христово! Слава на Бога, братя и сестри! Днес честваме един от най-светлите християнски празници, а именно Рождество Христово. Искаме да поздравим всички вас с думите: Честито Рождество Христово! Знаете ли защо всъщност беше необходимо самият Божий син да остави славата си в небето и да дойде да се роди на земята като обикновен смъртен човек? Защото трябвало да премине през безброй страдания и лишения и накрая да бъде познат и убит по най-унизителния начин от грешните човеци. Нима Бог Отец му бе отнел на сила славата и величието на Божият син. Нима го бе отхвърлил и прогонил от небесното царство, да не бъде. Амин. Подобно на всеки баща, Бог Отец обичаше своят единствен син. Точно по същия начин обаче, Бог обича и нас хората, венецът на Неговото творение. Бог бе отхвърлил първите хора, Адам и Ева, праведни и безсмъртни, подобно на Него самият. След грехопадението, грехът донесъл на човечеството смърт и разруха. И най-страшното, грехът отделил човекът от Бога. У него нямало и сянка от грях. Това много наранило сърцето на Господа и той страдал много от постъпките на хората. Но Бог е свят и не изменя принципите си. Трябва хората да платят цената на греха, за да възстановят отношенията си с Твореца. Но откъде хората сами биха намерили такава чиста, свята и угодна на Бога жертва, като самите те били грешни? Бог обаче знае възможностите. Точно за това Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син за жертва от страна на хората. Така всеки грешник, който се покая в греховете си и повярва в Исус Христос, ще има вечен живот и примирие с Бога. Амин. Според Писанията, Месия трябва да се роди в Давидовия град Витлеем. Ето така се случи. Господ Бог изпратил ангел Гаврил в галилейския град Назарет, при девица на име Мария, сгодена за мъж на име Йосиф от Давидовия. И ангелът ти каза: Здравей, благодатна, Господ е с теб, благословена си ти между жени. А тя много се зачуди какъв ли е този поздрав. И ангелът ти каза: Не бой се, Мария, защото си придобила Господно благоволение. Ето, ще заченеш и ще родиш син, който ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече Син на Всевишния. Той ще царува до века и царството му не ще има край. А Мария каза на ангел: Но как ще стане това, тъй като мъж не познавам? Но ангелът в отговор и каза: Святият Дух ще дойде върху ти и ще те осени. Затова и святото това, което ще родиш, ще се нарече Божи син. А Мария каза: Ето, Господната слугиня, нека ми бъде според както си казал. И така ангелът си отиде от нея. А Мария в радостта си каза: Величая душата ми Господа и зарадва се духът ми в Господа, Спасителят мой, защото погледна милостиво към слугинята си. Силният извършил за мен велики дела и свято е Неговото име. А годеникът Йосиф, понеже беше праведен и не искаше да я изложи, реши да я напусне тайно. Но докато мислеше това, ангелът Господа му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченатото от нея е от Святия Дух. Тя ще роди син, който ще наречеш Исус. Той ще бъде този, който ще спаси народ от греховете му. И така Йосиф, като стана от сън, направи както му каза ангела и взе жена си Мария при себе си и се грижеше за нея. В това време император Август правеше преброяване на целия свят и всеки трябваше да се запише в своя си град. Също така Йосиф и Мария. Те тръгнаха от Назарет за Витлеем, тъй като Йосиф бе от Давидовия град. И като стигнаха, намериха една гостилница, но нямаше място за тях и трябваше да пренощуват в един обор. В този момент се бе навършило времето на Мария да ражда. И така в тази свята нощ се роди Спасителят на целия свят, Исус Христос, Божият син. Мария щастлива пови младенецът си и го положи в ясла. В това време имаше овчари на полето, които стояха около стадата си.
Ангел Господен ги осия с Господната слава. А те се изплашиха твърде много, но ангелът им каза: Не бойте се, защото аз известявам голяма радост. Днес в Давидовия град Витлеем се роди Спасителят. Това ще бъде знакът. Ще намерите младенецът повит в ясла. Същата нощ, ето мъдреци от изток пристигнаха в Йерусалим. Яви им се звезда, която вървеше пред тях, докато стигнаха мястото, където бе детето. И като влязоха в къщата, намериха детето и майка му Мария. И паднаха да му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, му принесоха дарове – злато, ливан и смирна. И така всички заедно се радваха. Затова и Бог бе посетил своите люде, като бе изпратил своя син в човешки образ. И така Исус дойде, живя на земята, беше разпънат на кръста за греховете ни и възкръсна на третия ден, за да ни оправдае, и бе възнесен в слава. Днес всеки, който повярва в Него, ще бъде спасен и ще има вечен живот. Амин.